Така, добре дошли всички в 12-ти епизод на Call of Duty Modern Warfare 3, където мисля се казва Blood Brothers, играем като Юри от Task Force. Врага сме. Сега, мисля, че това е финалната мисия, къде ще убием Макаров. И той ще бъде най-вероятно в ето унази сграда там. Да. I see it. Four armored vehicles. No visual on Makarov yet. They're stopping in front of the hotel. Do you see him? Aye. There's a bastard in the third vehicle. Shite. It took. I think he's looking right at us. Easy. Just sit tight. Huh. They're pulling into the garage now. Така, са Камаров, който трябва да излезе, мисля, ето там от някъде отгоре. Така, ето го. Сега той ще се спусне с това. Ще да е тук. Мисля, че ще е добре да ги изчистим. То Юрито. Или престан, какъв беше. Сапунш. И дали знае, че сме тук, е? Прайс, кой е това? Камаров. I'm sorry, Прайс. Каптан Прайс. Ад ждет тебя. Прайс, get out of there! Не! Не! Чакай, какво значи аз съм бил нещо като предател? Юри бил нещо като предател? What the fuck? What the fuck? Искам да си бъда с Сапунчо. Искам да ходя с 100 макарон. Какъв е там французин, италянец, там какъв е терорист. И не искам да съм с него, защото той е глупав. Его прави си. Спаси Сапунчо! А така, спаси го. Накъде, накъде? Дай бързо, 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 бързо се прави се тук. О, ай, къде стъпнах, бе? Взем малко демчи. Да, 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 да. Да, е прайс. Теб ми е уж надеждата, която нямам. Бързо се измъкваме. Искай там Мелзи Екстракшн. Къде, къде, колко? Така. Хм... О, искаш аз да чиста... Какво бие демидж? Какво ми бие демидж? Ти ли бе? Ти ли се крижа, мишок? Как?
Ай, палай. Ей, шит, знаех се, че трябваше. Там ще имам си на скеби да сейвна. Аре, къде изпода? Шит. Бързо, влизай хрупата. Откъде прави? Айде. What the fuck? Няма значение. Holy се то, бе. Силно са на хипер малко живот. Що биш толкова много демидж? Точно през... Ти зад нас ги задържах колкото можах. Що целите точно соуп? Къде са? Сете тук. Падайте, бе. Че какъв си ти? Ти отнасяш ли си, бе? Не ми изглеждаш много, що му стреляш. А, не, наш си. Добре. Така. Какво ги задрях ти отзад, така малко кросфайр. Чистете маста, моля ви. Чисти я бързо така. Найде, соуп, уцелей. Не. О, шит. Пара се разяснява обаче. О, фок.
Не, това не го очаквах да дойдеш зад мен. So trusted you. I thought I could too. So why in bloody hell does Makarov know you? Разкажи ми. In Patriotic, when I first met Vladimir Makarov. Yuri, wake up. Zakaev wouldn't want you to miss this. This deal will generate millions for our cause. Money can buy many things, even power. The road to our future begins here, my friend. Ха... 96-та, това е нещо, ако преди колко години е. Да, още сме били в края там, с тези някакви бунаци. Zakaev never forgot what we did for him that day. Our reward was power. But power corrupts. Къде ме кара това, бе? А, тук се сещам. 2011-та. Това е зле, човек. Is everything ready? Да. Thousands of souls extinguished by the push of a button. Чуте, каква експозия? Understand, Yuri. This is only the beginning. Това е само началото, казва. Това е което се казва. Не, има и още. Нищо не може да го спре това. Дори и аз, защото сега ще бъда пръсната, е така. И ще ме оставате тук просто. Да, и си лежа тук. Така. И най си човека с крачка над мен и си продължава. И мисля, че това беше което казвам на Прайс. С лев и десен бутон. Да се движим. Така, по-успехно да влезем в асансьорът. И това е она кладница, където беше в онзи самолет 2016-та, Москва. Вземи, вземи пистолетчето. Вземи го, вземи го, бич. Е готово. Стоп, Дамасакер. Е, трябва да ги спрем просто по някакъв начин. А, тук не мога дори да ги стигна. Падни, падни, падни назад, човек. Няма какво да се направи. То случай аз едва не дам ходя. Значи имам малко време да оцелея. Това беше. Може би предстои само още една мисия до края на играта. Това беше от мен. Надявам се клипът ви харесал и до скоро.